Заради дъждовете и приливна вълна Венеция е изправена пред най-голямото наводнение от десетилетия насам понеделник в почти цяла Италия беше обявен червен код заради обилните валежи. Голяма част от историческия център на града е буквално под вода. В провинция Венето бяха регистрирани пориви на вятъра от 130 км в час. Бурята изкорени дървета и остави без ток близо 200 хиляди души. Най-малко 7 души са загинали в лошото време, което е обхванало Италия, съобщават местни медии. Редица магистрали бяха затворени и нанесени същети на коли, къщи и транспорт спортната инфраструктура. Италианският премьер Джузепе Конте издаде заповед в понеделник да се мобилизират всички сили на Националната служба за гражданска защита. Министерството на вътрешните работи на Италия изпрати до всички префектури циркулярно писмо, в което беше издадена препоръка училищата и държавните институции да не работят временно.